Днес честваме 114 години до създаването на Народно читалище Напредък 1911 година в село Каменово и 25 години юбилей на женската фолклорна група Капанка. Днес е празник на традицията и българското самосъзнание, които съхраняваме в нашето село. Тук сме израснали, тук сме пели. Аз само мога да благодаря за поканата и се възхищавам на село Каменово. Преди малко с председател на Общински съвет говорихме, село Каменово е с най-многото празници. Хляба, меда, Капанка, годишна, сбора на Каменово. Има. Бъдете най-вече здрави. Наистина се радвам за вас, защото всяко едно събиране сплотява населението, сплотява гражданите. Тук може да си комуникираме, да си кажем две-три приказки. Най-вече здраве на вас и на всички и на вашите семейства и все така продължавайте. 25 години не са малко и пубертета е минал и всичко има, вече сте зрели капанки. Да е честито на всички. Поздравя гостите са добре дошли и да им пожелаем да са живи и здрави и най-вече успех в мечтанията. Позволете ми от името на цяло село да поздравя и основната група, която участва в пръвчета, за нейните придобити това марка медала, което казаха, че фолклора в Каменово все още е жив и процъфтява. Искам да поздравя специално гостите с добре дошли и да им пожелая весело и приятно изказване. Искам един поздрав специално за едно момче, обаче той не се вижда така. Митко се казва, който спонсорира горе стаята на библиотекарката и може би по-възрастните от нея, Димитър Димитров, или на Бог не пита. И благодаря за вниманието и да се разкара на празника. От своето създаване през 2000 година до днес женска фолклорна група Капанка извървя четвърт вековен път, усеян с песни, сцени, награди и спомени. 25 години. Време изпълнено с труд и вдъхновение, с безброй срещи, аплодисменти и признания. През тези години групата се утвърди като верен пазител на автентичния фолклор, народната песен и неотменна част от културния живот на село Каменово. В песните ни звучи не само посъд на традицията, но и обичта към родното. Онази жива връзка, която събира поколенията и пази духа на българщината. Всеки тон, всяко участие е знак на принадлежност и продължение на едно красиво дело, родено от сърце. Първото участие на групата е август 2000 година на Националния събор на народното творчество по Припчица. Първият спечелен медал и запис за фонда към Българското национално радио с песните "Заръчала Янка" и "Лежала Дада". Следват много участия на местни, общински, регионални и национални фестивали и събори, като "Маля шалопее и танцува", "С хоро и песен във водица всяка есен", български избор, град Свищов, "Ветреница пее и танцува",
Кабански събор, фолклорен фестивал до журите и много други. Всички не мога да изброя. Спечелени много грамоти, дипломи, плакети и медали. Тази година също беше много добра. С първо място и златен медал от 13 национален събор Копривщица и запис за фонда на Българското национално радио. Успех и законче. Лично от мен, защото аз съм готова на кампанци, така че успех момичета. Писна ми беше си високо, сня барбалашки ливади. То не ми било си високо, а най ми било младовчар. Младовчар мома водеше, момата му самолеше. Пусни младовчар, аз съм на тебе дадена. Аз съм на тебе дадена, дадена и продадена. На валуки писана, писана, селегисана. На опасурки стаги, тъй какви са го фъркате, тъй какви са го фъркате и на широко гледате. Не сте ли бъде видели моите братя мнозина, моите братя мнозина, мнозина до 9. Жедрави до Мартинка и Кемо ме убава. Може да сте ги видели, ала ги не познаваме. Ала ги не познаваме, твърде ги далеч чуваме. Твърде ги далеч чуваме, отвън на влашко се дява. Отвън на влашко се дява, златна каруца лева. Златна каруца лева, билюжиля затворева. Камняца далеч да ида, дурмарна, дурна каварна. Дурмарна, дурна каварна, дурна златната ябълка. Ябълчице ли Иване, кичена китка Иванке. Срещу
La
Тази красота, която ще остане за спомен на нашата ръководителка, така че още веднъж бъдете жива и здрава от госпожа Светла Иванова, специално за вас. Сега, мили дами, тези красиви дами от среща са ви направили по един скромен подарък. За всяка една от вас има по една статуетка. Да помните вашия юбилей със здраве, щастие, любов, късмет, да продължавате, отново да кажа, да се усмихвате. По-малко драми и интриги, повече усмивки. И нещо специално от нас, с помощта на Деница Генова, искам да я благодаря и на нея. Изработихме за вас по една грамота, отново за вашия принос, за вашия неуморен труд, любов и всеотдайност, съхраняването и предаването на българските народни песни, за вдъхновението, което носите на сцената и за огромния ви принос за запазване духа и традицията на капанския дух. Първо на нашия ръководител е една грамота специално за вас. Благодаря. Залъжено заповядай, Християн, госпожа Драгова. Благодаря. Госпожа Иванова. Благодаря. Госпожа или госпожица Гънчева. Аплодисменти за женска фолклорна група Капанка, които днес вече са зрели и продължаваме напред заедно. Бъдете живи и здрави!